Стой! Как ще реагираш, ако ти кажа, че има нов начин да се насъдиш на любимите си шутър игри в реалния живот, без да се цапаш с разни бои? Каним те да дойдеш да разбереш как. Това се нарича Airsoft. Организираме наша собствена игра в област Бургас. Повече инфо във Facebook. Първите 5 човека, които споделят това видео на стори и ни тагнат, играят безплатно, получават защитна каска, очила и оръжие по техен избор. А сега наминем към трейлера.